Здравейте на всички! В ръцете си държа бестселъра на Sleeper, а именно чай от шафран. Моят любим. Споделяла съм ви за него неведнъж, знаете, и женската аудитория вече е достатъчно запозната с продуктите на Sleeper. Благодарение на този чай шафран толкова бързо свалих излишните килограми, които бях качила всъщност по време на моята бременност, над 20 кг. Много е важно да подчертаят също, че тренировките, приема на вода, достатъчно движение, това са абсолютно неизбежна част от нашата трансформация. Чай от шафран е един много добър помощник. Освен, че засилва метаболизма, се чувствате и много енергични. Знаете, летния сезон вече мина, сезона на ледените напитки и сега настъпи момента на топлите чайчета. Така че горещо ви препоръчвам да си поръчате от сайта на Sleeper именно този чай от шафран, който не само на мен, а и на много дами вече помогна и много от вас ми благодариха. Така че винаги с каквото мога да ви бъда полезна, съм насреща. Изпращам ви много целувки и успех!